А сега предстои да ви покажа едно вълшебно място, където хората са запазили традициите и обичта към ближния. Това зад мен е село Покрован, община Ивайловград. Покрован е едно от малкото селца в този район с смесено население, което е запазило добродетелите си. Тихо, живописно, с красива природа и гостоприемни жители. Всяка неделя цялото село се събира в църквата Света Богородица. Местните жители тук се наричат българи-униати или католици от източно-православен обред. Тук през 1925 година минава папа Йоан 23. Тогава той е папски нунций с името Анджело Джузепе Ронкали, наместник на Ватикана в България. Селото през 1913 година става известно като католическия Батак. На 10 октомври турци нападат Покрован, избиват мъжете, които се опитват да защитят селото. Жените и момичетата отвеждат първо в Ивайловград, после в Одрин. Само намесата на великите сили ги спасява и връща в родния край. Паметта на избитите всеки октомври събира техните потомци край мраморната плоча, издигната на край селото в тяхна памет. На този ден жените и момичетата в Покрован обличат български носии, които пазят фраклите още от бабите си. Ти на колко години беше като започна да ги правиш носии? 12 годишна съм била. От малка още. Малка ми. А кой те е учил? Как да го правиш? Булки имам, 4 булки имам. 4 брата са с булки. Всичко на едно място на стара турска къща. Тази престилка сега, колко време ти отнема да направиш? Алената престилка 2 дни ще трябва да я пресиш. 2 дена това го правиш? По колко часа? По цял ден? Колкото можеш. Колкото можеш да издържиш? Ако объркала си, ще развалиш. И пак от начало? Пак от начало почваш. Ризата, сукманът, престилката и фустата са задължителни за носене от жените във всички възрасти и случаи. Орнаментиката на престилките и ризите е основно от геометрични фигури и растителни мотиви в ярки цветове. Това сега как се нарича? Пазвеник? Пазвеник. Нямаше риза шарена и голям празник тя. Да. Отдолу можете шаренето нямаш. Ами главаш то пазвеник. Надява си хубаво така дрехата си закопчваш. И лечи. Имаше фигуройка. На плетачката плетен, даже има на толкова малко. Като съм го наплела, още бях на 12 годинки или по-малка съм била. Преживяването тук не може да се опише. Елате, за да се убедите сами, че такива хора и такива места наистина съществуват.